да видим. Неделя сме вече. Събота срещу неделя 2:46. Значи неделя сутринта 2:46. Почваме. Според отбора ще играе или 4-2-3-1 или 4-1-2-1-2. И Погба ще или CM или крило. Малко е тронът за крило, но искам да го пробвам как и в игра. Всичките са от Ла Лига, не е много силен отбор, да кажем е слаб направо. Да видим. И тук трябваше да ме спасяват. La Pantera Negra. Много хубави пасове дава Погба. Само два матча имам, да. Удари го по главата.
Е, хубаво е. Тъй като игра е много слабо, ще сме на 4-1-2-1-2. Преди да са ме изравнили. Трябваше да се отървем на топката, а не да мешам то много от спасявания направи Ван дер Сар. Но то само бил далеч. Това прави. Защо му бил далече, значи е създал положение. Това значи, че аз съм играл слабо. Кой мога да пусне Торе Стърлинг? Thank you.
Вернер ли е това? Да. Еми, като си слаб, Жоре, ще ти вкарват голова. Глей, бе, глей, нито един пас не ще да мине. Ело, какво? След хубава лига става лоша лига. Пъм! Пъм! Това е шут на Гулит. Евала. Евала, Гулит. Евала. Евала. Що не става? Защото играта е решил, че тоя матч ще го загуба. Ще почне да се загуба. Моите не могат да си подават топката, това е трудно нещо. Трудно нещо е да подадеш с някой, дето има 9-9 пас, само да даде точен пас, бе. Виждате, неговите са супер слаби, но когато играта реши, че супер слаб играч, че имат супер точен пас, той има точен пас. Бего, бе. Взехме топката ли, бе? И дава на най-далечния, бе. Дава на Елзебио, а имам двама по-близки от него. И Неймар седи дървено. Добре, че го имам тоя изот. Имам теоретични шансове да запазя резултат такъв. Благоприятен в моя полза. La Pantera Negra. La Pantera Negra! Ей, трябваше да смена 10 пъти формацията и най-накрая се получи. Great play from the attacker.
successfully. Eusebio is with De Bruyne. Cristiano Ronaldo. Now this is an interesting attack. This is Salah. Salah. La Пантера Негра оправи нещата. Но си признавам, до 60-та минута играх безобразно слабо. Вече бях готов, че ще започне да се загуба. Безобразно слабо. Ван дер Сар спаси много. Тук при първата хубава възможност за мен, Черната Пантера не ме предава. Минакито. Силен шут има, но е пристарвал и кута. Добре я нацели. След толкова много шутове нямаше как да не влезе някой. Е това много се изнерви тук. Какъв е то удар, бе, бат? Какъв е то удар на прайм булит, бе? Нормално да се нервира. И аз се нервира. Убийцата тук много добре го изведе Роналдо и той не сбърка. Кристиано тук към Ля Пантера Негра и той също не сбърка, 3 на 1 и вече резултата беше набъбнал доста добре в моя полза. Нямаше как, трябваше да бия. И тук сложи точка на спора. Малко на късмет, признавам. На късмет си признавам. Но по някой късмет трябва да се стене. Пет на едно спасяването. Така е, много вадеше Ван дер Сар. Но той пък беше отдалеч. Нямаше много идея, но браво на момчето, добре игра. Ако бяхме с по-равностойни отбори, щеше да е по-различно. Признавам си. Но аз затова съм се трудил. Когато аз съм слаб, какъвто съм, отбора да компенсира. Гост, гост. Нищо особено, всичките са от висшата лига. Но явно не е играл отдавна, защото са му слави червените. Не са ти имал да си знам. Okay.
Virgile, match to Virgile. Fossa. Ajuk from the Guerre. Нормално. Първият матч хетрик са няма цел на вратата. Thank you.
Bravo. S levije kraj, to ne plez. Друг бек не ще има прави. То ба и аз не знам. Дилея ми е 2 секунди със сигурност. 2 секунди! Но второто стана изключително зле. Второто го усещам много по-зле от първото. Не съществуваш фаул за неправилно дишане. Браво и ей. Само така. Ева от. Мога да се разминава с топката. Мога да се разминава с топката, Алекс Телес. Това има да говорим повече. Матч е загубен. Когато играчите ти така играят, нещо има нередно. Бях натиснал центриране. Не, няма центриране. Няма центриране за мен. Аз не мога да играя този матч, защото те съм с 2 секунди дилей. 2 секунди, 3 дилей. Второто по време стана нещо, не мога да се играе. Бе. Натискаш ти центриране, то не мога да ти центрира. То не мога да ти центрира. Питваш се да си спокоен, ами нема бате, няма как да си спокоен. Няма как да си спокоен, когато тя се подиграва с тебе така тая игра. Тя се подиграва. Играта се подиграва. Искам да играя домакин гост, да няма значение, но то няма как да не мога, няма как да го играеш това домакин гост. Трябва да си винаги домакин, защото дилей е невероятен. Невероятен. Няма бе, тя реши ли си, че ще паднеш, ще паднеш. Но ти дава да подадеш.
Погба губи въздушния двубой от Гомес. Неговия Ериксен си взима високата топка. Нормално. Тук фалове за мен се свират. Не, такова нещо няма като фал за мен да се свири. И моите с 90 сила си падат по земята и така. Е симулант. Благодаря ти, бе, Гулит. Благодаря ти, бе, Гулит. Не, Гулич, още няма. Не са му свършили батериите. Това е невъзможно от там, бе. Невъзможно е от там да не я вкараш, бе. Аз си го вкарах гол. Като не мога вкарваш, така ще става. Сичак гледа повторението. Добре, приятел! Добре, аз си го вкарах. Ясно ми е. Аз си го вкарах. Аре, тихо са! Чай да му направя да се успокои. Да си изгледа повторението. Ла Пантера Негра. На празна врата изпуска, ама когато трябва вкарва. След като си вкарах най-смешния гол и сега натискам. Ето, чуйте.
И не ми дава самата игра да го направя да скипна това нещо. Представете ли си да бях загубил матч, щях да полудея. Да искам да щупа нещо. Черната пантера реши матч, признавам. Невероятна асистенция към Гулит. И после 90-та минута кик-оф глич. След като му поверих смешен гол. Седем на седем с всяванията. Ето го, не е баш на празна врата, но то беше излезло толкова много. Трябваше да оцели, да видим какво ще ми вдига ръчички това. Но ето тук направи този финт много важен и Гули го разстреля. Елзевия направи половината гол. А Гулица 5 звезди, слаб крак. Този път не се изложи. Тук, след като му я подарих. Кик-оф 19. Сори, човек. И това е. Понякога късмет не сменя. След като изпуснах толкова... Ай, много чак не съм, но изпуснах някакви. Ни дай да вкарам кик-оф глич. И ми да сега е това. Само ще покажа отбора. Ето го. Игра така, 4-2-3-1 с Погба от дясно, Кристиано от ляво, Неймар кам централен, Елзевио страйка. Като игра 4-3-1-2, Виера е в средата, Погба в ляво, Гулит дясно, Неймар пак и центъра, Кристиано ляв нападател, Елзевио десен. И на 4-1-2-1-2, Виера е CDM. Като най-ново трябва да вкарам гол е така, Погба и Телес по крилата. Но най-често правя смени тогава и ако трябва да обръщам резултати на играта, точно така. Това е за сега, успех на всички!